защото ние наистина станахме приятели, нали, Дарко? Така че няма да допълвам градоначалника, той обясни и всички сме наясно какво се случва с този проект. За мен е по-важно да кажа, че тук наистина срещнахме така едни прекрасни партньори, с които работихме много сериозно и наистина доведохме и този пореден проект до успех. Ние сме вече на финала, както разбрахте, така че от моя страна бих казала, че тъй като вече имаме опит да бъдем партньори в тези проекти, а това е и пътя за развитието на България и на Македония, така че да си обещаеме следващи такива. Всички имаме нужда, тъй като живеем в малки и така населени райони, имаме необходимостта да развиеме своите общности така както заслужават. Туризма в Белица, туризма в Македонска Каменица трябва да бъде приоритетен отрасъл в местната икономика. Прекрасната Осоговска планина, прекрасният курорт Семково, хората в Белица заслужават всичко това. Както разбрахте, този проект не само е с местен и регионален обхват, и национален, той дори може да бъде и с международен обхват, защото самата документация, която е разработена от експерти и специалисти, всички присъствахме на тези презентации и разбрахме, че наистина това е пътя за развитието на нашите държави по пътя на Европа.